Здравейте хора, аз съм Стослав и днес ще пием шотове. По-скоро ще направим няколко вида шота с три неща, с 4 по-скоро, с швепс, обикновена газирана вода. Всъщност няма, което означава, че ще бъде само вода, такъв сок, обикновен и спрайт. Сега да започваме, но тъй като шот чашите са в мялната и в момента нямаме шот чаши, ще наля просто в някаква друга чашка. Например, ще направя шот. Значи шотовете ще са 3. Шотовете ще са 3. Както винаги. Ще направим всякакви от всичките по 3 комбинации във всяка чаша. Само ми трябва нещо, с което да го разбъркам. Някаква малка лъжица, може би. Тъй като с малка лъжичка, ето такава пак става. Гледайте ми примера. Първия шот ще бъде с това и това. Само изчекайте момент. Да снимам. Така. Ще го сложа тук. Гледайте как се прави шот в чашата. После сока. Значи винаги се слага първо сок, просто водата, за да се разреди, да стане като концентрат. Сипваме, хоп. После взимаме водата, вода и наливаме малко, колкото да е. После ставяме с лъжицата, ще го разбъркаме. Първия шот. Пак е като сок. Водата му даде много даде вкус. Много се още. Следващия пример. Следващото ще е малко именно с спрайт и вода. И спрайт. Но съвсем малко. Така, сложихме от спрайта. Той е много по снима на лайна. Стягаме от пачката и разбъркваме. Вижте до някъде е хубаво, не знам. Може би ако бях сложил първо спрайта, после вода може да стане. Така. Шота го ви даде. И последния шот за днес. Вода. Съвсем малко. Първата скоро сега трябва да взема. Така. И последния много важен шот, а именно сок и спрайт. После ще направим и от трите, просто ето така. Значи първо винаги се слага тези, които са по-така, за да се сложи. Значи после съвсем малко спрайт, защото знам, че ще е дори и да е това. Имам хоп, съвсем малко. 4 шота. Добавяме капачката и е време да поразбъркаме. Може това е хубаво. Хора, ще се върнем след минутка, защото трябва да направя нещо и за сега. И продължаваме с клипа, който пием шотове. Само момент, тук нещо се прецака, изчакайте.
Вече ми виждате пръстите. Само момент. Окей. Пуснато е. Така и продължаваме с следващия шот. Именно той комбо. Това ви знае, защото е вълна любя. Тези спокойно подходим. Първо малко да се изне. Това беше отвън. Но както и да е, нека направим. Значи първо слагаме сок. Значи сега ви показвам нещо хубаво. Някаква ето такава чашка, слагам още малко съвсем. Ето е така трябва да е чашката. Сок. Разбира се, може да се различен сок, аз реших с такъв, ще имах съм такъв. После малко вода, бях тук се дефицирал с малко фантези това. Значи от нея слагате много малко, ето толкова само колкото са напълни чаши. Почти до средата. Изправите пък една малкото количество, тъй като е газирана напитка. И не искам да прехаляваме с захарта, тъй като това е захари само, ще е водата. После затваряме. И съм си взел малко спрайт и вода, за да си почисти сок. Така, ето го нашия мишмаш. Само да го развъркаме и скъпте, защото другите две бяха прозрачни и ще е само в оранжев цвят. Да, това е отвратително. И много гадно наистина. Това бяха трите ми шота. Дано този клип да ви е харесал. Барито. Ето го Барито. Бари.